Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2. Днес ще довършим къщата на Хънтъра. Официално се прибрах от пътешествието ми за нова година. За хората, които не ме следват в Инстаграм, нека им споделя къде бях. В Крушуна, което е село до Ловеч. И там се намират така известните крушунски водопади. Не знам дали ударението го слагам правилно, но да. Бяхме там 3 дни с моите приятели и си прекарахме супер. Все още не съм отговорил на всички за новата година и за имения ми ден в Инстаграм. Но утре ще се случи, тъй като буквално преди 2 часа се прибрах. И в момента съм малко изморен, но имам сили за да запиша това видео и да довършим тази къща и да стигнем малко по-напред. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона. И ако сте нови в канала, удри тежко subscribe бутончето, защото ни остават под 10 000 човека до 500 000. А за всички, които не знаят, тази година на 10 април ни предстои 10 годишнина на канала. А освен това ви очаква и тогава една наистина голяма изненада. Така, трябва да намерим още 2 части от картата. Като започнахме един пъзел на хладилника с едни букви. И ако не се лъжа, докато обработват видеото, което беше миналата година, ей тук някъде видях една буква на земята. Да, ето я. Ох, това съм го помислил за болче или нещо подобно, докато съм взимал лопатата първия път. Пак казвам, много е хубаво да си обработваш видеото и да гледаш колко елементарни неща си пропуснал. Мисля, че това беше последната буква от хладилника. И ни остава още едно парче от картата, което обаче, уви, нямам си никаква представа къде се намира. Мога ли да питам сега този маняк? Това е рокчето. Този маняк защо беше отвън? Качваме се на вторият етаж. И рокчето. Аха, ето там беше. Чакайте, че аз забравих. Така. Боц. Нещо се отвори. Ето тук. Бум. С цифра номер 4. Ай, гледайте го този кафенагъл. Я се разкарай. Да, застреляме. Правилно ли го поставих? Не го ли поставих? Аз малко забих, като видях картата. Чакайте да се кача да погледна отново. Би трябвало да не съм объркал, защото не ми позволи да я махна. Да, правилно съм поставил. Това тук е 4. О, не. Зелено беше, нали? А, някой ми беше написал, че трябва да са с едно нагоре. Така че, чакайте, ние... Целия ли код имаме? Ама не, синьото не го знаем. Без дискъм го мръднах. И сега гледате осмица. А, не! Стига, бе! Все пак аз искам да си открия последното липсващо парче. Макар и вече да знаем, че е 8. На тази картина виждаме ли нещо? Не, освен че имало и рибар с него, предполагам. Това ще си го взема за хвърляне. Видях го! Изи пизи! Точно пред очите ми! А, това е ключ! За къде беше? Долу! Мазято! Така. Бинго! Ето го! Еми, готови сме! Така или иначе ви помагам и вие да минавате играта заедно с мен, ако случайно нещо не знаете. Та, ето по този начин може да си откриете всички парченца от картата. Аз не знам как така имах този неземен късмет. Буквално те е на числото си. Между другото, това не е първото число, което си беше нагласено. Мисля, че имаше още 2 такива или едно поне. Със сигурност. И сега този ключ... Стана нещо. За къде е? Ключ, който е с книга на него. Докато обработвах видеото, също се досетих, че в бета версията имаше частично участие на кмета, което беше най-бързото и кратко. Така че... нека се запътим към кметството.
Не знам дали има шанс този ключ да е за там. Но така ли иначе ми е на път? Уви май не е. Значи има шанс този път да го пропускат. Аха, птиците са там. Те ме водят. Добре. Значи в музея. Тази музичка изобщо не ми харесва. Между другото, отне ми 10 минути, за да открия тези две парчета. Така че определено не бяха много лесни за откриване. Така, без дисках си спрях записа. Чудесно. И чак сега го осъзнах. Тъм. Ключа беше ето за тук. Но за момента не съм открил нищо интересно в тази стая, освен ето това. И че превърта той чудо. Той влезе в тази стая, тук чух го. Майва насам. Ужас. Освен това видях, че този глобус се върти безкрайно, има някакъв хикс, между който има и две стрелки, които може би са самолети, не знам. Тук също тази тежест ще ми помогне за един плежър плейт, който беше в къщата, но не помня къде точно, така че нека го взема. Да видим насам. На тук не съм разглеждал. Така. Трябва да съм на штрек за абсолютно всичко. Охо! Това бяха тия двамата, през които минах. Има едно трето пинче, което както предположих, най-вероятно ще бъде кметството. Колата на съседа. Частта отпред! Знаете ли какво? Докато не съм изгубил всичко живо, нека отида да я поставя. Ето така. Ай, тука липсва цял двигател, бе. Или това трябва да го взема? What? Добре. А за къде служи? Не, дъртьо! Дъртьо! А. Как стана това? Майко, какво макаш съм? Чакайте, чакайте. Ох, скръцнах. Фа? Къде? Някъде тук? Махай тази дъска. Качваме се нагоре. Стълба? Трябва да разбера за къде беше това зъбно колело. Помня го! Имам някакъв блед спомен. Ама за къде точно... А! Ще трябва да вляза в тази стая. Има ключ за нея. Ама не е в мене. Разбира се. По същия начин и тук. Ще се окаже, че има нещо на покрива. Добре, да видим. Опа! Как се изстрелях изведнъж рязко. Да огледам и да внимавам да не се пребивам, тъй като ще си изгубя предметите, които взех. Тук ножиците не могат да играят. Ми ето насам, освен... Охо! Липсваща антена. Три липсващи антени май. Добре. Трябва да проследя и този кабел. Къде ходи? Я да видим тук горе. Така. Опаля. Ух, помислих, че паднах. Стана сейф, но тук няма нищо. Много странно. А. Как бъгна? А тук имаше ли нещо? Не, от тук дойдохме. Добре, за къде е това зъбно колело? За бога. Чакайте, кабела, кабела. Докато ще се сещам за него. Че ще взема да го забравя. Е, what? Той не слиза додолу. О, боже. Тази къща е твърде голяма. Саша ме хване и ще изгубя нещо. Добре, намерих го. Така. За този часовник е. Тежестта не е в гаража. Това не беше стая. Тук пък се излиза. Демит! Малко се обърках. Чувам го, но не го виждам. Вече го виждам.
Добре бе, за къде беше това чудо? Или се бъркам със старата къща? Ама имам спомен, че и тука трябваше. Ето го бе! Още едно зъбно колело за часовника. Ах да ми... Няма да ти казвам какво да ми. Остана ни само още едно. Зелено. Опаля. Той обаче май влезе... Точно тук. Но ние вече няма какво да губим. Така че изсъхни. Какво друго има в тази стая? Кмета. Да, разбира се, знаех си. Сейф! Часовника. Трябва да разгадаем часовника, за да отключим сейфа. Окей. За да разберем колко е часът. Ап! Това е крокодил май. Трябва да сложа пръста му! Чакайте! О, 10 от 10! Майко ми, добре, че се качих върху това чудо, за да го видя! Айде! Работи! 11:35! На сейф имаше нарисуван часовник, което значи, че 1135 трябва да е кода. 1000 IQ. Така. 1135. Като сцена? Ослепих се. Къде съм? Отново тук? Падна монета. О, не! Това е последната монета за последния човек. Кмета. Или пък не. Какво се случва за Бога? Изяде ме. Отново кошмар. О, да. И сега вече виждаме кмета. Там, ако не се лъжа, финала на загадката беше в неговата спалня. Или нещо подобно. Чакайте да отида и ще си припомня, че... Къде беше това кметство, бе? Някъде тука беше. Боже, брейн лагнах. Да, и птиците отново са над нея. Те са ни водители. Здравей, здравей, господин кмета. И при тебе ли ще трябва да копаем? Какво? Чайте да огледам хубаво в прекрасната му градина. Май няма нищо за копаене отпред. Добре, обаче виждам, че има и заден двор. Мех. И тук няма нищо. Еми, време е за влизане. Запалил е барбекюто. Ще трябва да взема таз паржова. Което значи да изгася огъня. Ох! Няма да търся 10 часа пожарогасител. Отивам да го взема от сладкарницата просто. Паржолата май беше за кучето му. А! Здравей, малък чочко! Паржолата беше за тебе! Ето за какво ми беше и... Ей, изгасни ме! Така, взех я. Здравей, малък чочко, заповядай. Яш! Няма да яде. Окей. Буквално съм оставил лопатата до мястото, където трябва да разкопая. После ми кажете, че не съм най-слепия човек на света. Как да стане? Как подскочих? Много добро куче пазач.
Защо не ми дава да копая? А, трябва да му го поставя в чинията. Айде, чочко. Яба! Къде изхвърча, бе? И какво е това? Нямам представа. Ще изхвърля единия кроубар, понеже... твърде много неща събрах в инвентара си. Време е да влезем от тях. Ето къде трябва да бъде поставено това нещо. Трябва да намерим голяма такава статуетка. Я да се качим горе. Трябваше да му пусна май приспивна песничка. Още една награда, която е с лазер. Часовник, който не трябва да пипам. С този мога да му привлича вниманието. Къде беше песента обаче, която го приспиваше? Това пак какво е? Нямам идея. Мръднах просто някаква картина. Ето е неговата спалня. Батут! Майко ми! Горима нещо! Опа! Купа! Така! Мале колко много неща събрах! Къде се поставяха обаче? Ще умра на мъка, ако ги изгубя просто. Да носа на този етаж. Аха! Това се поставя някъде другаде обаче. Статуята! В градинката! Дали оттам не беше това нещо? В неговата градинка, да! Добре. И... това, какво ще ми даде? Купа. Дам. Трябва да съберем, значи, всички купи, за да вземем руля. Вече имам две купи. Това е за... тука трябва да разменим местата. Ето така. А, той не бил зад мене. Що си изкараха къла? Това мога да го отворя. Добре, тази къща изглежда наистина елементарна. Ето тук трябва да го поставя. Тия картини са твърде еднакви. Можеше да са някакъв пъзел. Взех от тази стая. От тази стая не съм взел. Това как се спира? Кабела. Към тавана. Да влезем като примерни граждани. Изи пизи кроубар. Режем. Спираме. Този бушон дали ще ни трябва? Нямам представа. Добре, слизаме да вземем и другата купа. А, врата. Бомба. Ето тук. И още две ни останаха. Тази стая... мисля, че няма. Тази взехме. Там горе има нещо. Но не знам какво. Качи се, качи се, качи се! На първият етаж съм разгледал твърде малко. Аз си останах на втория, понеже е по-лесничко. И не ме атакува. Ама ще трябва да слезем и на първия, ми се струва. Тука липсва корабче. И това корабче ще мръдне тази картина, предполагам. Дали някъде не видях с периферията си кораб? Ха. Паркур по тези? Добре. Определено тук горе има нещо, но... като гледам, не е нещо важно. По-скоро място за бягство. Чайте, мога да огледам обстановката обаче от тук. Дали нямаше някаква цака с това пиано? Може и да имаше. Да, трябва да изсвиря нещо. Ах ти, мазен дебелак! Корабчето. Логично да е в банята.
Чайте да го поставим. Той спря да ме гони. А, също това е някакъв код. 8691. За къде обаче? Еми, с една дума решихме всички пъзели. Само трябва да го осъществим наистина. Понеже знам код за някакъв сейф. Знам как да взема наградата от пианото. Предполагам има награда там. Я да видим. Жълто, червено, зелено, синьо. Жълто, червено, зелено, синьо. Жълто. Жълто, зелено, червено, синьо. Ха? Жълто, зелено. What the? Жълто, червено, зелено, синьо. Ето, отворих нещо. И даже успях да се измъкна успешно. Той се качва нагоре. Бомба. Тук е за диска. Да, трябва да го приспим. Къде беше обаче този диск? Демит. Мисля, че беше в... мисля, че беше в опаковка. Връщам се да проверя отново тук. Че аз директно взех това и не свърших нищо друго. Опа! Да. Изтървал съм дъска, на която трябва... А! Какво съм изтървал? Трънки. Оф! Стига да е! Тъмън се зарадвах. Аз мисля, че се проклех, че казах, че е лесно. Къде беше проклетият диск? Кабел! Защо казах, че бушона няма да ми трябва? Не! Качваме се на покрива. Мога да се кача от тук? Бре! Моля ти се, кажи ми, че го оставих тука. Добре. Мръднах с една крачка напред. След други 15 минути, в които свърших толкова много работа. Я да видим сега какво има за тази картина. Така. Един голям тъмнокож батко. Но там беше сейфа, а кода... Как беше кода? 8? 8691. 8691. Бум! Още една купичка. Само една остана. Така. И взимаме това чудо. Първо трябва да го приспим. Или първо трябва да вземем купата. Кое от двете? Трябва да разбера как мога да вляза в ето тази тук стая. Заболяваме кръста, не се ебавам. Този клип за момента е 40 и не знам колко минути. А няма да спъда, докато не мина тази къща. Диск, диск. Къде изпускам диск? О! Йес! Йес! Намерих го! Така. Само, че на него пише... Наце, което не знам, че го приспили. The fuck? Ще ме чуе! Кой е това място? А, то умря. Моля? Ще я взема тази кофа, има ли нещо в нея? Не.
Ама тук е супер бъгаво. Последният трофей! Добре. Добре. Чао, дебелюшко! Май, сега няма да се налага да го приспивам. Бомба. Я? Къде беше? Ето тук. Направо съм... невероятен, така. Тук вече имаме съмнение дали не е той Гарвана, тъй като има тези облекла. Този ключ вече знам откъде е. Защото допреди малко бях в музея и много добре видях, че имаше един такъв катинар. Така че запътваме се натам. Аз като най-голямата шматка ще следвам Гарваните. Отново забравих на къде беше музея. Тази музика обаче ме притеснява. Така. Вторият етаж. Ето тук. Мисля, че беше. Да, така. Нека видим сега какво има вътре. Оу. Това е голям Гарван. Май. Същата маска като при кмета. Определено той е замесен. Гаечен ключ. А. Липсва книга Цвете. Трябва ни една книга. Така. Този ключ всички знаем къде можем да го използваме от предния път. Така. Това не знам колко ще ни е полезно, ама... някъде сега трябва да открием книга. Ние тая кола направо я... обезкостихме. Въй, маняк! Така ли се влиза без чукане? Брат, си тръгнеш ли днес? Ехо! Тос май влезе в сънна парализа. О боже, не е добре дъртя, казвам ви честно, не е добре. Да, чак сега си тръгна, след като я се разкарах. Добре. Бил е полезен и за друго. Пещ. Баня. Мале, спомням си финала. Ох, баня, ох, кеф. За какво ми беше обаче влизането тук? Ня. Ти се баваш, видяме. Не, не ме. Сериозно, може ли да си толкова нагъл? Остави да си скъпя на спокойствие. А така... ей, сега вече си брал лайката. Книгата! Взех я! Разбрах къде е. Добре, че ме накара да остана толкова дълго, че да я намерям. Иначе наистина не бих успял. Така, мале, какво макаш съм само. Махам таз дъска. Опа, бейт. Слизам надолу. Къде беше това с книгата? То беше горе. Опа. Така. Бум. Ехо? Има ли някой вкъщи? What? Сега пак има и някаква парола ли? От тия книги? Ха? Мисля, че забих тотално. Добре, никъде не съм видял такова нещо за книгите. В смисъл...
Я да погледна какви неща има. Има... планета. Няква... някаква разлика виждаме ли в тях? Та тук е почти изпаднала. Та тук също. Да не би... да е комбинация от тия? Не. Та фак. Тази книга. Това беше лойката. О, както и да е, взимам мечата глава. Това... честно да ви кажа, не знам дали ще ми се занимава да го търся. Каква беше лойка да даде тези книги? Както и да е. Оу! То това директно си падна само. Преди ние трябваше да го отключваме. Оу, още един ключ. Да. Разбира се. И тук ни трябва такова штракащо. Помня, че имаше някакъв бък. А, то ключ е тука. Бре. Това няма да го правя. Там, не мисля, че е нужно. Големия финал. What? Той път не е измама. Миналия път беше измама. Не мога да повярвам. Спасихме детето. Май. Освен ако сега и нас не ни хванат. Миричкото. Не се обръщай, не се обръщай, не се обръщай. Помогни ми, бе, чочко! Предсказах бъдещето. Интересно. Сега ще трябва ние да се измъкнем от тук. Добре, това ми хареса как се го измислили. Определено. Доста по-добре от бета версията. Чакайте, че... си помислих, че... си отварям пак устата твърде бързо. Така. 7 е... първото е 7. Така. Жълтото е 5. Това ще бъде някакъв лесен пъзел. Синьо и червено. Синьото е 6. Червено. 0. И другото 3. Изи. 0. 3. Айде. What? Как не е това? Добре, никога през живота ми не съм бил толкова объркан. Имам всички цифри, не мога да ги подредя. Абе, то трябва да го гледам отсам. Значи, 1. Някой може бая време като мене да се чуди. Аз мисля, че тук седя 10 минути поне. Опа, готово, айде! Мачкай! И сега какво правим? Страшничко! Така. Долу съм. Боже господи, капан! О, не. Остава тука, бе!
Не! Хвана ме! Боже господи, 1050 капана на едно място! Тук има нещо за развъртане. Трябва да взема гаечен ключ. Откъде обаче? Нямам абсолютно нищо, дори не мога да щупя това. Много лошо. И за тук ни трябва гаечен ключ. Гаечен ключ! Ясно. Трябва да го спипам в гръб. Ама той е като Наруто, брат! Пак ти изтребителя! Кво си пил, бе? Хе-хе! Да изсъкнеш! Штрак, штрак! Трябва да отворя тази врата. Кровар! Така. Това е махнато. Тук какво има? Трябва да изгасиме печката. Този не чува. Взех ключа, кробар ни трябва. Някъде горе. Аба стъп ли съм ми кажете? Кробар е до мен! Той е бъгна. Ехо? Детето е тук. Брат, сега какво да направя, че той бъгна? Страх ме да не ме хване. Да. Както си знаех. Трябва съм бърз. Ох! Дали си е запаметил прогреса? А! Всичко е в мене! Боже господи! Само дето акъла ми изкара! Много е бърз! Ай! Чао! Идвай бе! Бързо! То откачи! Убихме го! Аре, малък чочко! Братан! Разбирам, че ти е баща, но той... Това всичко е било нагласено, за да ме хванат. И това, дами и господа, беше Hello Neighbor 2. Надявам се играта да ви е харесала. Наистина имаше разлики от бета версията и ми харесаха. Имаше довършване на цялата история. И нямам търпение да видя Hello Neighbor 3, което най-вероятно няма да стане никак скоро. Ако играта ви е харесала и искате още подобни игри, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!